Ето ни обратно след рекламите. В Събуди се продължаваме с музика. На гости ми е Константин Славчев Коцето. А поводът най-новото му парче е с София Маринова. Проблем. Здравей, добре дошъл. Добре се варили. Директно идваш от Велинград, от участие. Каша... Затова си с тъмните очила рано рано сутринта. Да, отделно тук покрай короната не мога да ми сложат и гримче, и малко, да, малко макияж. Ама маска носиш ли? Извинявам се, съм в този вид, не ни носа маска, но ми отказаха грим, само за вас има. Но какво ме правиш така към гостите, така се отнасяте? Айде да оставим шегата на страна и да направиш едно признание. В тая песен за тебе ли се пее, защото ще цитирам малко от текста. Ходещ проблем, мъж на много жени. Специалист не, по жени. Това ти ли си? Посланието на лирическия герой. Това е виждане на текстописите Росен Димитров и Анастасия Мавродиева. Това е техна интерпретация. По-скоро ми прилича тук на сока малко от живота, сега трябва да бъдам честни. Но това са неща от живота, които много хора се припознаха в този текст, между другото. Аз повечето пъти не гледам, не слушам текста, а винаги емоцията в мелодията, която е, а пък тя е брутална. Тя е песен, защото Софи Маринова ще вика откъде тръгва тази песен. Марина, давна искахте да направите дует. От 2-3 години в капките тя вика, аре вика си направи, вика една песничка, вика от тия нашата дека са от едно време убавите. А вика не тия, вика само дърните думка, само на едно. И фактически това е песен на композитора на Ана Виси, така известна гръцка звезда, мъжа и, който е изключителен композитор, живее в щатите. Ние много трудно се здобихме с правата на тази песен. Всъщност, вие правите нещо като ремейк, по-модерно звучене. Да, тя при живото едно време Румяна и Бог да я прости, и Стефан Митров бяха правили подобна интерпретация, но тогава нещата не бяхме в Европейския съюз, нито права, нито нищо, като сега трябва всичко да бъде законно направено. И тя Софка вика, да си го направим за нас, така вика, дето вика, нали... За нас само има вече 7 милиона гледания. Толкова... Да, е, човек, нали? Тя е брутална. Тя вика, сега вика всички кори, като едно време вътрешките години, нали се сещаш, вика, как свириха такива, вика, по една песен думка от всека, е са вика, нашата песен така, как се дигнахме, вика. Коце, Фънки какво каза по въпроса? Той Фънки се появява каза... на края на клипа. Да, аз се му благодаря, и то с коментар. Да. Да, и то какъв? И той казва... Трагедия, да, нали? Да, типично в него стиле. Ние сме много близки и откакто сме близки, той опозна и част от така наречената наша музика, балкански неща, нали, сръбски и така нататък, които той вика, братле, много яко това е вас. Наистина, братле, както и във всеки един жанр има красиви неща, има и шлака, има тиня, деца вика, така и в тази музика. А ти за неговия жанр отвори ли сте? Ама, жен, аз съм бил в неговия жанр, аз от едно време пеех Битълс, Куин, аз имахме група и въобще, аз съм от това време, аз съм преди всичко рокъджи, нали? То се видя и в капките, че аз най-добре се получаха на бетър нещата или нещо, което е свързано с рок. Защо кръстихте песента Проблем? Ти как ги решаваш проблемите в живота? Дадаха ми 2-3 заглави, които кога да избера, и аз казах, според мен това е най-доброто, но това пак е по решение на хората, които написаха текста. А пък и по-скандално звучи, позата се набива в ексини, търсиме. Да. Как ги решаваш ти проблемите? Обаче не, ще махна ти очила. Махни ги ти очила да ме виждаш по-ясно. Ей, гледай как идиот хората ще трябва трябва страните. Виждаш как ти се промени гледката. Аз съм 2-3 часа между другото. Наистина, и ти благодаря, че дойде начин при нас. Имаше страхотни проблеми през пролета на тая година. Точно когато удари коронавируса, когато наложиха карантината, на теб ти се наложи да постъпиш в болница. Защо? Ами, аз имах пъпна херния, която може би от 7-8 години и тя се активизира. Периодично точно, ли? Активизира се вече, тя почва напред с годините. Нали? Тя пораса в пъпнаци. Даже помня, то стърчи така нещо, аз го натисна и то се скри, после пък, пак се покаже. Обаче сега нещата взеха стават. Аз го казвам на етап, аз винаги си най-страшните неща ги казвам с шегичка и така. Аз в крайна сметка толкова неща сте, толкова драма по този свят. Дай малко се усмихна дори и тия точно неща да ги така с лекота. Да. И влезнах, да. Ама то лошото винаги ми е по-лошо, да си вика корона, оттам операция, оттам. Но, ама пък... сега от пуш каза ми, че почти всяка вечер си на участие. Оня трудния период, в който нямаше участие, клубовете не работеха, барове, концерти, всичко беше затихнало. Аз бях с операция и то виж, как Господ си знае, всеко зло е за добро. Нали, в този момент аз нямах и участие тогава, съвсем логично. А пък това е свързано с 1-2 месеца почивка. Не мога да се движа, не мога да се напъм, не мога да пея, не мога нищо да направя. То си и личи всъщност, че не съм си мърдал корема.
Една жена ми вика, пата трагедия. Вика ми, какво направи човек? Па не съм и първо младост. Ти не си си мърдал корема, но аз те виждам много активен в социалните мрежи с един багер. Копаеш един басейн ли? Какво правиш? Първо направих улици, три улици. На трима комшини направих оградите, зидах. Ама защо се наръща работа? След което се въведах вътре. Ето виждаме, те гледай какво става. Миеш улици, асфалтираш. Ама вие сте си подготвили. Как да го кажа? И вие сте го направили. А ти си го подготвили, само ми задаваш въпрос. Ах ти. Схема, има схема винаги. Даже ми се сърдаха комшиите. Викате, топ, какво си помисли на него в улица? Викам, хора, аз ви мия, бе, човек. Аз нищо не претендирам. Винаги ще има недоволни. И даже влезах навътре, има градинка с домати 3 години. Гледах с поливни системи, аз се прибирам, примерно, от Лондон, от концерта или от някъде, и гледам голи охлюви, нападнали чушките, направо поводявам. Оттам доматите растат пичове, оттам трябва да ги вързам, бурените отдолу. И не мога да направя нещо, да го гледам и да го гледам как не се полива или нещо. Не вземеш да се преквалифицираш. Накрая махнах доматите и си направих басейнче съвсем скоро. Между другото, на Патерица рожден ден ще празнувам. Така, моя брат, по-голям брат Фънки, нали, който е една 2 години по-голям от мен. И така, чай, че много неща заговорихме и не знам откъде е. Да. С багера ще продължаваш ли? Така, явно ти харесва да ги правиш тия неща. Аз съм олигофрен, бе, не мога да се спра. Да бачкаш. Представям си как един ден викам, ето седнеш на басейн, ще се качиш, си починеш, ще вземеш въздух или може би трябва почна да медитирам. Не мога да се спра, разбираш, и това е тази енергия, аз съм спал 2 часа. Ти сам казваш, шило в турба не стои. Май, какво шило направо? И таки е работа. На съседите ще им хареса да им оправяш улиците. Ами да, поправих доста неща. Между другото, розички, там пред моята комшийка Йорданка Христова съм наредил розички, си бели камъчета, с всичко, да. Но, да, относно това, че аз се върнам, аз казах, когато нали, всяко зло за добро, и са в случая, мечтата на всеки един изпълнител е това, да имаш тоталния хит, който грами от всички коли, от всички дискотеки, нали? А в същото време обаче губа друго. Аз, когато печела, губиш винаги нещо. Губа, сега това да си бъда вкъщи с моя прекрасен син и с моята дъщеричка. Александър. Да се чипкаме в басейнчето. Най-накрая да стана. Стана на 5, нали? Не, октомври месец стана бързам. На 5. Бързам, добре. Да, нищо ще се видим и тогава. И не мога да бъда с тях, не мога да ги гледам как растат, не мога просто обикаля непрекъснато. Някакъв човек дава някакви пари, който непрекъснато липсва вкъщи. А пък по-голямо щастие от това си с децата и с семейството. Нали? На рождения си ден това ли си пожела? По-често да си вкъщи, по-често да си с близките. Ма аз съм сигурен в това, че 90% зависи нещата от нас. Какво означава си го пожела? Аз ако си го пожела, аз го пожелая. Какво си направиш ти това? Но същото време, аз като поема 20 ангажимента този месец, как да съм вкъщи? Така че аз преди бях се опитал да балансирам, то това е най-трудното, да намериш баланс в живота. И се си мисля, че съм го намерил, обаче се викам на мен. Не се си случва нещо, което те изкарва от това равновесие. Малкия ще върви ли по твоите стъпки? Някъде прочетох, че почва да пее, даже някакво руско поп-парче си тананикъл. Ами за щастие са музикални децата. Аз едно време помолих най-така интелигентно жена ми да не му пее и цялата рода. Защо? Защото просто и малко сух, викам, ако има децата, ще бъде развален, нали? Трагедията е пълна, както казвам. Много приятно Фънки. Но имат като че ли талант децата, музикални са и аз смятам, че трябва да направим всичко за тях, да ги научим основно да мислят и да бъдат трудолюбиви, да се борят, да бъдат волеви. Защото, примерно, аз казвам на жена ми, пате, нека запишем детето много музикално, Марианка. Викам на пиано, викам, искам да... И тя? Пате, не е нейното. Ма викам, как разбра, че не е нейното? Беше ли моето акордиона, когато аз на 5 годишна възраст до 4-ти, когато съм свирил, и зад полута гледам децата, които играят на футбол, аз стоя. Ми не е моето. Ама не е моето, като се до 5-6 години, като поработиш, ще видиш как като седна и свири нещо на китарата, така да видиш как ще почне да носи удоволствие. Началото всичко е трудно. Както и на мен сам е трудно да почна фитнеса. И това ще стане коце, ама ти нямаш време. Корема, така. Нямаш време за фитнес, защото от участие на участие, какви са плановете ти от тук нататък, лятото от първи в разгара си. Така ли? Какви са плановете? Те са направени, може да ги видите в Инстаграм. Концерти, участия. Сега пак казвам на... Събираме се вкъщи, така моето обкръжение. Фънки, Гъмов, Криско, е така наши приятели, които си ходим и си обичаме, така си допадаме. И сега само остава и басейна да е един готин купон откриване на басейн, но рожден ден на Патерица, там или нещо. И ще се забавляваме. Едни пичове от Аномали, една
Много яки те са. Аз даже викам, пичове, вие не има ли ходите на училище? Те викат, ние сме големи. Какво големи? Викам, има ли такива набори като вас? И Фънки вика, бъде историята. Нали, и те бяха на мейкинга на клипа и викат, боже, какъв контент създават, вика, боже, вика с вас. И ще снимаме това цялото мероприятие. Един ще скача, друг ще пие, трети мога да ни псува, четвъртия така. И ще се монтира това нещо, ще си го пушвам в социалните мрежи. Ами ще чакаме този купон да го видим. А заповядайте и вие. Много ти благодаря, че беше наш гост. Аз благодаря, извинявам се, че толкова рано ти хора така ме виждат това стояние, какво и го време по това време. Е така, от участие на участие, простено ти е. Благодаря ти. Наш гост беше Константин Славчев Коцето. Вие останете със Събуди се. Останете с нас, защото